Рене и съм основател на агенция за дизайн мислене Creative Shower. Идвам от корпоративния сектор и продължавам да работя с малки и големи компании, да им помагам да намират иновативни и нестандартни решения на предизвикателствата си. А в последните няколко години работя и с доста предприемачи и развивам лабораторията за дизайн мислене на Eleven. Здравейте от мен, аз съм Даниел, един от основателите на фонда за рискови инвестиции Eleven. През годините, инвестирайки в десетки стартиращи компании, съм работил с много предприемачи. Това, което винаги ме е впечатлявало, е начинът, по който те учат, начинът, по който прогресират и как това става винаги през учене от най-добрите, които са около тях. Това е една от причините да стартираме майсторските класове, защото това, което винаги сме виждали, е, че има страхотно знание, което има във вещите в занаята, но то се губи, то не се предава по-нататък и по този начин нашия прогрес винаги спира. Също така, това, което виждаме около нас, е, че има невероятно добри хора с много опит, които са тук в България, които са успели да изградят страхотни организации, които успяват на глобално ниво. И всъщност ние много рядко ги взимаме тях като ролеви модели и се учим от тях. И в повечето случаи поглеждаме навънка, а всъщност успехът тръгва винаги от нашия контекст. Но всъщност най-голямото предизвикателство пред нас е било как да успеем да извлечем, структурираме и предадем това практично знание. И мисля, че вече имаме тази формула. И формулата всъщност се състои от две много важни неща. За да можем да го структурираме и да го поднесем това знание, ние трябва да имаме много точен формат и много ясна методология, по които да ги направим. Форматът, който сме избрали, е еднодневен майсторски клас, в който вещите в занаята, които ние сме подбрали внимателно, ще предадат своето знание. Но те няма да говорят за това какво, а ще кажат как. Как са постигнали този успех. Как са използвали стратегиите и тактиките, които са им хрумнали. Как взимат решения. И по този начин ние ще успеем да разберем тайната на техния успех. Но това също не е достатъчно, защото за да могат нещата да останат и този прогрес да се забърза, е много важно участниците да имат активно участие в тези майсторски класове. И затова ние искаме да можем да вземем техни казуси, да ги разработим по време на този клас и да работим с тях по това как можем да развием тези казуси по-нататък в техния собствен контекст и в тяхното собствено ежедневие. Това, с което ние работим отдавна и в което вярваме, че е много полезно за извличането на информация, било то от нашите участници и лектори, било то от клиенти, е дизайн мисленето. Това е методология, с която ние ще помогнем и на лекторите да структурират и да поднесат знанието си, и на участниците да могат да извлекат тези аха моменти, които са се появили от и нови идеи, които са се появили по време на класа. Това, което също сме предвидели в формата, е един месец след майсторския клас групата да може да се събере заедно, за да може да сподели своите впечатления, начинът, по който те са прогресирали, да могат да помогнат един на друг с решаването на различни казуси, които са възникнали. И от опита ни през годините, мислим, че тази микрообщност, която ще се увеличава през времето, ще бъде един страхотен механизъм за развитие и прогрес на хората в майсторските класове. Но това, което е най-интересно, е въпросът за кого са тези майсторски класове. И то е за будните хора, любопитните, тези, които искат, продължават да търсят начин да се развиват, да вървят към прогрес, за хората, които управляват организации, които водят екипи, било то предприемачи или лидери в корпоративния свят. Това са хората, на които принадлежи бъдещето. Супер! И само едно нещо забравихме да кажем. Защо сред част от лекторите ни има бизнес хора, но част от лекторите ни не са в сферата на бизнеса? Ученето чрез аналогии е изключително силен начин ние да можем да вземем знания от някъде и да го привнесем в собствения си контекст. Не е нужно да се учиш на менеджерство от някой менеджер. Можеш да го научиш от един режисьор, можеш да го научиш от един волейболен треньор.
той е много интересно, като говориш с хората, които се записват за курсовете и виждаш как още от първия разговор те веднага са готови да изпратят двама-трима човека. Да, и нито един от лекторите, които помолихме да участват, не ни отказа всъщност, а ние не ги познаваме всички. Да. Което също беше страхотно. Те имат нужда да споделят тяхното собствено знание. Това е страшно важно. Супер. Супер беше, ако го имаше преди 10 години. Да.